подготовка съм проектирал да бъде 16 седмици, като се намираме в момента по средата, 7 седмици до първото шоу в Италия, като наскоро направих една deload седмица, разтоварваща седмица, и сега ще ви споделя повече за признаците, които може да проследите, за да разберете дали и вие трябва да приложите разтоварваща седмица. Индикаторите, които забелязах при мен, за да приложа подобна седмица, бяха влошаване на дълбоката фаза на съня. При мен падна на 15 минути, мускулни крампи, влошаване на перисталтиката, водна задръжка. Това означава, че вероятно и самия кортизол се е повишил. Това са симптоми, на които съветвам да се направи подобна седмица, разтоварваща. И в контекста на възстановяването и да върна тялото в баланс отново, какво приложих аз? Намалих работни тежести до 60% от максимума и спрях всякакви откази в залата. Кардиото от стълби го промених на крачки, 15 000 на ден, разпределени равномерно. Храната също търпеше промени. От 300 грама въглехидрат повиших на 400, за да намаля кортизола и стреса. Това беше една от основните причини да започна подготовка малко по-рано, за да мога да предвидя подобна седмица. Изводите, които установих след тази седмица, са подобряване на дълбокия сън от 15 минути на час, подобряване на мускулната контракция, теглото ми спадна с 1 кг, което означава, че съм понижил кортизола, и мога да кажа смело, че такава седмица бе наистина успешна. Сега е време последните 7 седмици да настъпя педала на газа и да натисна готовката, като вече храната е занижена и кардиото е малко повишено. Това ще говоря днес, малко по-късно в видеото. А днес ще минем и през един масаж в O2 терапия, дълбоко тъканен масаж. Важно в една подготовка да се научим да управляваме стреса, да опознаваме тялото си и да не прекаляваме, за да може накрая да излезем и свежи на сцена и да покажем най-доброто. Прибрах се от кардио, направих 10 000 крачки днес, направих едно хранене и както днес във видеото говорим за възстановяване, сега ще се запътим към масажното студио на O2 терапия, за да ви покажа дълбоко тъканния масаж и какво представлява той и какви са ползите. Хайде се! Миленски, здравей! Здрастники! Намираме се в студиото на O2 терапия и днес ще направим дълбоко тъканен масаж на цялото тяло, като ще добавим абдоминалната мускулатура, т.е. коремната мускулатура, с цел да подобрим перисталтиката и усвояването на хранителните вещества. All work, no pleasure. I ain't here to make friends, big stepper. Ay, bad guy, Heath Ledger. Ready for whatever, I'll be front and center. Don't fly too close to the sun, your body chopped up by propellers. Came in arrogant, but left out in a stretcher. Fuck the comparison, y'all know y'all couldn't replicate it. Chillin' in the desert, I'm good under pressure. Stick around when we hold it down, look at what we found. This a marathon, not a sprint, let's go 100 miles. From the ground with me to the clouds, never coming down. That's the crown on me, wear it proud, show 'em what we bout. Stick around when we hold it down, look at what we found. Said this a marathon, not a sprint, let's go 100 miles. From the ground with me to the clouds, never coming down. That's the crown on me, wear it proud, fuck what they was talking about. All work, no pleasure. I ain't here to make friends, big stepper. Ay, bad guy, Heath Ledger. Ready for whatever, I'll be front and center. Quick to sever, however, whoever. Raining from above, we shooting down through your umbrella. Ay, getting fed up, nothing you could tell us. Snapping every shot I take, just wait till it develops. Stick around when we hold it down, look at what we found. This a marathon, not a sprint, let's go 100 miles. From the ground with me to the clouds, never coming down. That's the crown on me, wear it proud, show 'em what we bout. Stick around when we hold it down, look at what we found. Said this a marathon, not a sprint, let's go 100 miles. From the ground with me to the clouds, never coming down. That's the crown on me, wear it proud, fuck what they was talking about. Stick around when we hold it down, look at what we found. From the ground with me to the clouds, never coming down.
Stick around with me, hold it down, look at what we found. Said this a marathon, not a sprint, let's go 100 miles. From the ground with me to the clouds, never coming down. That's the crown on me, wear proud, fuck what they was talking about. Сесията за днес приключи. Тук сме с Милен Стойков. Посещавам ODV Therapy от 2 години и искам малко повече да ви споделя за дълбоко тъкания масаж и ползите при мен в моята подготовка. Дълбоко тъканата терапия обхваща всички мускулни групи в тялото, като основният акцент е върху фасцията. Това е мускулната обвивка, която в повече случаи е отговорна за повечето болки, мускулни травми, около ставите и скованост. Дълбоко тъканата терапия също подобрява кръвопотока и лимфодренажа, мускулната гъвкавост, което неиминуемо води до по-добра мобилност. Също намалява възпалителните процеси и оксидативния стрес, което ми позволява и да тренирам по-често самите мускули. Но това са ползите при мен и сега ще прехвърля топката на Милен Стойков, той да ви разкаже малко повече. Ники много добре каза за нашата терапия как влияе върху тялото на даден човек, най-вече върху професионалния атлет. Само преди да преминем към заведените хора, ще вметна нещо като най-често срещани грешки при професионалистите, които виждам, нали, последните няколко 1-2 години. И това е структурата на една фитнес тренировка и най-вече самата загрявка. Много хора в забързаното си ежедневие пропускат да направят пълнокачествена загрявка. И това води до недобро кръвоснабдяване на тъканите, на мускулите, т.е. да се подготвят за самата тежка тренировка, особено при професионалните атлети това е много важно. И там забелязва много голям пропуск. За мен лично, доколко съм се допитал до професионалистите и в чужбина, където работя с разни рехабилитатори, бора в спорт кадецина, сме коментирали как трябва да бъде тя структурирана. На първо място, когато влезеш в залата, е хубаво да загрееш малко сърдечно-съдовата система. Най-често това се случва на кардиоред, 5-10 минутки, малко да дигне пулса, да се кръвоснабди малко тялото до определените места и малко ние да живнем, защото може би преди това, ако сме работили дори в седнало положение, ние ставаме, примерно в колата, сядаме, отиваме до залата, допълно нямаме почти движение и е хубаво да направим такъв тип загрявка. Нали. На второ място слагам, след като сме направили кардиото, слагам да направим така наречената ставна загрявка. Това е разсвъртане на ставите на всякакви посоки, спрямо, нали, биомеханиката на човешкото тяло, във всяка една посока. След което на трето място слагам така наречената мускулна загрявка. Там вече загряваме, нали, затопляне на мускулатура допълнително за мускулите, които ще работим. Спомагателните мускули и към тях основните мускули. Четвърто място бих сложил също така рехабилитационни упражнения, ако има някакъв даден конкретен проблем и тогава биха се добавили упражнения, които да спомогнат работа или да загреят мускулите, които са около самата травма, вече предписани от даден рехабилитатор или медицинско лице или от някой треньор, с който работи, нали, в случая както сте, нали. И вече на пето място слагам самата тренировка, която, нали, е хубаво да се почне пак с някакъв тип загряващи упражнения. Знаеш, ние с тебе сме коментирали преди време за гърдите как е хубаво да се направи един такъв голям обхват на движение. Тип Twice, дали ще бъде с кабели, дали ще бъде с напек-дек машина. Въпросът е да влезне хубаво кръг, там да се направят примерно 2 серийки, по 20 повторения са напълно достатъчни и да се премине плавно към основната част на тренировката. И тук забелязвам вече масовата грешка, която почти никой не я прави. Това е вече дълбокия статичен стретчинг след тренировка. Забравя да пропусна, че имаме лек динамичен стретчинг преди тренировка, а активният продължителен стретчинг след тренировка почти никой не го прави. Нямам си идея каква е. Може би заради това казвам за първото ежедневие и първото хората да се прибират вкъщи. И там също се пропуска този вид стретчинг, да се отпусне мускулатура за след тежка тренировка, за да може това после по-добро възстановяване да се получи след тази тренировка, след това разтягане. И така е в общини, това е за пропуска, нали, на спортистите. Сега основно за другия тип хора, които са, мога да ги поставя така, седящи зад бюро, хора работещи, нали, хора, които примерно шофират, но в същото време са любителски спортуващи, може да спортуват фитнес, може да са тенис или някакъв друг вид спорт. Там забелязвам точно това, нали, тяхно ежедневие, тъй като ти вечерта примерно спава 8 часа, сутринта ставаш, качваш се на автомобила, отиваш на работа, отново 8 часа работа, прибираш се вкъщи или отиваш в залата за 1 час, час и половина, има някакво движение, някаква активност, но след това пак се завърта колелото и отново става пак
пак голям част диапазон, който няма активност. Затова, нали, първият съвет е на всеки половин 30-40 минути горе-долу да правят някакъв вид раздвижване. То дори само да се справят от стола, да станат, да се наведат да сдогоснат краката и справят нагоре тип екстензия, нали? Това е напълно достатъчно, не е нещо, което да изиска чак толкова много усилия. Към тях също бих метнал, че пропуските в крайнията са много важни. Ти знаеш, като работиш с клиенти, знаеш колко много пропуски има там, колко е време на храната при тях, при някои хора, и липсата на движение, липсата на пълнокачествени белтъчини, въглехидрати и мазнини води до нарушение, нали, на вътрешния организъм. И това се вижда не само отвън с натрупването на мазнини и изгърбването на неправилната стъка, но и отвътре се усеща самия човек да усеща това нещо. Такъв тип масаж като нашия е много подходящ за такъв тип хора, които работят дълго време зад бюро. Се получава едно изкривяване с течение на времето, една лека, дори ако не спортуват, се получава една атрофия в дадени мускулни върхи, които водят най-вече глутеус, кръста, раменете горе, врата. Особено пред дамите забелязвам, тук също ще вметна, просто на ума ми идват някакви неща. Дамите много не тренират врат. Това е много често срещано нещо. Да ни кажа, просто не съм видял там в зала, в която тренира врат. Но истината е, че когато не го тренират дамите, се получава атрофия там и се получава после компресия на напречни търкания на служлията и така нататък. И това ги води тях при нас. Много голям процент от дамите не имат проблема в врата и забелязва, че това е една от кардиналните пропуски по тях. Основното е това, като също може да се добави, че ние тук извършим и с тебе също процедурата за корем, която е терапията. При нея също много е важно, тя подобрява цялостно не само перисталтиката, не само изваяния слоед, който се получава след масажа, но и при теб знаеш, ние го правим за допълнителен подобрен вакуум на сцена, за подобрено усвояване на веществата, ти споминай за бактерията, нали, и така нататък. Също допълнителната микроциркулация, подобрената микроциркулация в организма, засилването на хранителни вещества, също в тъканите, възпалителен процес, който се получава да успорява. Това е много важно, нали, за повечето хора. Ники, как се чувстваш след масажа? Чувствам се отлично, но като си има предвид, че аз идвам при теб повече от 2 години. При мен натиска е малко по-голям, но и аз съм свикнал. И при някой новодошъл може да има малко повече болка, трябва търпимост. Съвсем нормално. При всяко първо посещение при нас хората, пак зависи от периферната нервна система. Някои ги боли малко, други нищо не изпитват. Зависи, нали, от много фактори. Може да се вземе под внимание, също и пак може да се върне към храната. Когато човек консумира малко повече въглехидрат, мускулатурата е малко по-твърда. Аз даже ги усещам, може като натисна, нали, първите някои движения, като направим, се усеща този мускул дали е трениран и да подхранен, или е само подхранен и твърд. Нали, може да се усети разликата, така ще се е нормално. Радвам се, че ми гостува, беше много приятно. Аз благодаря И ще се виждаме пак за бъдещия. Ще се грижим за тебе. Благодаря, че ни се доверяваш вече 2 години. Толкова ли са? Да. 2 години, да. Над 2 години. Над 2 години. Така че аз съм отворен към да помагам на теб, на всички останали, с каквото мога, колкото мога и така. Аз също благодаря. Аз съм най-любим проатлет, професионален културист и нека да сме наясно, че тези неща не са за всеки. Не ги промотирам, не ги препоръчвам, а просто искам да покажа какво аз правя 7 седмици преди сцена. Нека разберем, че формата не става само с храна и тренировки. Дълбока тъкания масаж приключи, прибрахме се, направих едно хранене и като за финал на видеото искам да поговоря за една тема, която повечето спортисти се премълчават, а именно моя стероиден цикъл 7 седмици преди първото професионално състезание. Просто искам да ви покажа реалността зад кулисите и моят текущ цикъл в момента е като база прием тестостерон, енантат, 500 мг мастерон, пропилнат, 500 мг отново тремболон, ацетат, който не препоръчвам, ако имате висок пролактин или влияе на съня ви. Дозата е 300 мг като орален медикамент, анавар 50 мг. Фатбърнерите, които броям също, в момента са юхимбин 15 мг сутрин, Т3 с Т4, за да поддържам базовия метаболизъм, щитовидната жлеза, 25 микрограма Т3 с 100 микрограма Т4 и клембутерол от 3 до 4 таблетки. И растежен хормон в момента 2 единици сутрин нагладно и 2 единици преди лягане, за да подобрявам дълбоката фаза на съня, общо 4 единици. Като всичко това нещо съм го съобразил с моя начин на хранене, кардио, тренировки и най-вече също кръвни изследвания. Така че следете се преди да предприемете някакви стъпки. И това е тънката граница в този спорт, да натискаш тялото си физиологично до лимит и същевременно да го изкараш способно в пикова форма на сцена, а самите медикаменти са там
да могат да ме възстановят по пътя до сцената. И ако искате в следващото видео, ще говоря повече за протекторите, които приемам, за челен дроп, бъбрици, кардиопротективни, за сърце и как аз следя вътрешното си здраве с кръвни изследвания и как може и любителите да проследят също техните кръвни показатели. Аз съм решил да бъда напълно прозрачен в този процес с вас, защото с това се занимавам вече 10 години. Искам да покажа моят живот и моята реалност и това не е препоръка или съвет, а просто поглед как изглежда моята подготовка 7 седмици преди първото професионално шоу. Благодаря, че останахте до края на видеото с мен. До нови срещи!